Ето го и начина на приготвяне. Начина на приготвяне на тази супа. Разтопяваме маслото. Веднага към него добавяме и брашното. След което развъркваме хубаво, за да се получи една хубава запръшка. До златисто. Ето виждате колко хубаво става. След това добавям червения пипер и разбърквам бързо и хубаво. Да стане еднородно, много за кратко. 20-25 секунди максимум разбърквате, да се получи ето такава смес. Към сместа, която видяхте преди малко, добавям топлата вода. Както казах, тя е предварително съгрята. И оставяме, докато леко заври. И така супата вече е завряла и едно яйце предварително, което съм разбъркал, го добавям леко на струйка, за да може да се пресече. Оставям настрани и през това време разбъркам хубаво. Оставям така супата да си къкри за още 1-2 минути. След като супата, заедно с яйцето, което вече видимо е пресечено, е покъкрило 2-3 минути, по-низко слагам 4 яйца вътре в самата супа. Така че те трябва да бъдат готови, да се сгорят. Оставаме супата да поври още 7 минути максимум. Ако искате жълтата да е по-хък, може да оставите и за 4-5 минутки. След като яйцата вече са готови, прибавяме солта и черния пипер. И вече с последствено чаркото разбъркваме хубаво. Разбира се, може да добавите сол на вкус, след това аз не обичам много солените ястия, всеки обича различно. Разбъркваме още веднъж хубаво и оставяме за около още 3-4 минути тази вкусна супа чулбур да покъкри. Ето и супата, вече е готова и сега добавям отгоре на върха сиренце, задължително, тъй като то придава един много специфичен вкус на тази супа, да ви е вкусно и до скоро!